Знаете ли тези невероятни приложения на Кока-кола? Трябва да ги опитате. Едно, смесете Кока-кола с перилен препарат. Кажете с Богом на черната плесен. 2. Добавете препарат за съдове към Кока-кола, разклатете добре. Напръскайте го върху кухненската мазнина. Избършете леко и е като нова. 3. Имате мръсотия в чайника. Изсипете Кока-кола в чайника и я сварете. Чайникът ще изглежда чисто нов. 4. Смесете Кока-кола с паста за зъби и разбъркайте добре. Напръскайте го върху ръждата и я избършете лесно. 5. Не се паникьосвайте, ако дъвка се залепи за косата ви. Изсипете Кока-кола в съд. Дъвката ще се отстрани без усилие. 6. Сложете ръждясал гаечен ключ в чаша. Изсипете Кока-кола върху него и го оставете да престои 30 минути. Извадете го и го избършете с кърпа. Като нов е. 7. Дъвка, залепнала за подметката на обувката ви, е трудна за премахване. Просто я изплакнете с кола. Отлепете я лесно и без следа. 8. Смесете кола с бял оцет в чаша. Накиснете ръждясали ножици в него за малко. Избършете с кърпа и те са безупречни. 9. Дъното на тенджерата ви винаги има упорити замърсявания. Изтискайте малко паста за зъби. Добавете сол, сода бикарбонат, оцет. Смесете с кола и препарат за миене на съдове. Накиснете за известно време. Избършете и е като нова. 10. Смесете кола с прах за пране. Разклатете добре. Напръскайте го върху петна от тоалетна. Жълтите петна и миризми изчезват мигновено.